личности, които влизат в човешката история, като че ли пратени за да променят света, за да заставят човечеството да направи поредната си крачка или по-точно скок в развитието на цивилизацията. Тези хора са като високите планински върхове, единствени и велики, побелели от мъдростта на вековете и вечни. Не е нужно да доказваме как компютърът промени нашата цивилизация. Може би само въртенето на Земята остана същото след гениалното откритие на американеца Джон Атанасов, наречен бащата на компютъра. Джон Винсент Атанасов. Забележете, Атанасов. Но това е абсолютно българско име. TangraTanNakRa, общобългарска фондация, започна родолюбиво дело. Да възроди истината за историческото място и значението на българите в световната цивилизация и култура. Да издири и покаже българи с безспорен принос в развитието на човечеството. Блестящ пример в това отношение е животът и дейността на Джон Атанасов, създателя на прототипа на съвременния компютър, един американец, който се гордееше със своя български произход. С Джон Винсент имахме прекрасната възможност да посетим България през юли 1970 година. Получихме писмо от доктор Сендов. Доктор Сендов беше прекарал известно време в Англия, проучвайки ранните години на компютъра. Той се натъкнал на името на Джон Винсент и го разпознал като българско. Така дойде поканата към Джон Винсент да посети България и да изнесе лекция в Академията на науките през първата седмица от визитата. През следващата седмица направихме тур на страната. Хората на България изпитваха голяма гордост, че човекът, който е внук на един български патриот, е в същото време изобретателят на цифровия електронен компютър. Те излизаха на улицата да се здрависат с нас и да получат автограф. Беше толкова хубаво. Със специален декрет на парламента, Джон беше награден с орден Кирли Методи, най-високото българско отличие за хора на науката. Ние много се гордеем с него. България признава Атанасов за изобретател на цифровия електронен компютър. Когато срещнах моя съпруг, бях впечатлена не толкова от факта, че той беше висок, силен и хубав, колкото от неговия прекрасен език и богат речник, от способността му да разговаря за всичко по интересен начин. Също така с течение на времето установих, че той дълбоко се интересува от хората, от децата. Когато пътувахме, обикаляхме села вместо туристически обекти. Мъжът ми искаше да разговаря с занаячии, ковачи, стъклари и да разбере как живеят. Проявяваше жив интерес към всичко. Когато възникваха проблеми, нашата философия беше да не гледаме назад, а да вървим напред. Имаше няколко случая, когато Джон Винсент беше сериозно болен и се подлагаше на операции. Когато тръгваше за болницата, обикновено казваше: «Мозъкът ми работи толкова добре». Наистина искаше да продължи да го използва. Така и стана. Моят съпруг беше изобретател и винаги се стремеше да упрости сложните неща, което е доста трудна работа. Той проявяваше този стремеж през целия си живот, дори в градинската работа. Построи градински трактор специално за нашата почва. Проектира къщата ни и измисли много приспособления, които ни улесняваха. Животът ни беше толкова хубав. Ако възникваха проблеми, той не се връщаше към миналото, в което имаше и тежки моменти. Когато излезе съдебното решение, той тъкмо се беше пенсионирал и имаше време да пътува и да се среща с стари приятели, с учители, да посещава училища. Това е чудесен начин на живот на старини. Понякога решаваше проблеми от миналото в разговори с стари приятели.
беше запазил приятелствата си през годините. Та, когато излезе съдебното решение, а именно, че той е изобретателят на цифровия електронен компютър, това беше нещо много важно за целия свят, защото компютърните компании вече нямаше да плащат права на човека, изобретил компютъра. Така те можеха да внасят редица подобрения в своите устройства. Сега идеите се движеха много по-бързо и светът се движеше по-бързо, тъй като пречката с правата на оригиналното изобретение беше отстранена. Това беше от голямо значение за нашата страна. Ние не получихме никакви пари за изобретението, но за това пък Джон Винсент получи признанието, което толкова очакваше. Живеехме в комфорт и бяхме щастливи да гледаме как светът се развива. При 14 век Хрелю Войвода премества манастира на това място. През време на турското робство манастира три пъти е бил опожаряван и ограбван. Единственото, което монасите са спасявали, това са били ръкописите и богослужебната утвар. А, да. Тази книга. Благодаря, аз щях да кажа. Да не е на английски, да не можем да на български чудесно. Тангра Танакра, общобългарска фондация, подари на манастирската библиотека книгите, издавани от фондацията, от поредицата Българска вечност. След посещението на Рилския манастир, този исторически паметник на българската духовност, култура и националност, гостите отпътуваха за Благоевград. Ректорът на Американския университет в Благоевград, Джулио Откинс, приветства родствениците на Джон Винсент Атанасов с добре дошли. С добре дошли, гостите бяха посрещнати навсякъде в България. Средата на тази монета е инкрустирана стара монета, намерена тук на хълма Царевец. It is made out of silver. Гостите бяха впечатлени от плевенската панорама, която ги доближи до епохалните събития от времето на руско-турската освободителна война 1877-1878 година, пряко свързана с национално-освободителните борби на българския народ против турското робство. Косвено и със съдбата на рода на Иван Атанасов, дядото, който до края на живота си е носил върху челото си белега от турския куршум, убил баща му. I knew my father for approximately 60 years and through those Познавах баща си в продължение на приблизително 60 години и през годините го опознах добре. Всъщност, мога да разделя тази синовна връзка на два много различни периода. От една страна, първите 30 години, свързани с образа на един много зает човек, когото само наблюдавах. През следващите 30 години видях човека, с когото можех да общувам и именно него опознах много по-добре. Аз наистина се възхищавах от баща си по следните причини. На първо място той беше честен човек, отдаден на работата си. Поставяше си най-високите изисквания и работеше с отдаденост за постигането на високи цели.
Баща ми приемаше, че отглеждането на деца е най-важната задача на човек. И все пак има няколко неща, с които ми се иска да бъде запомнен. Първо, той работеше много конструктивно, с цел да помогне на цялото човечество. И вярваше, че чрез теоретичната физика ще изпълни тази сериозна задача. И наистина, баща ми постигна това най-вече с изобретяването на цифровия електронен компютър. Той е усещал, че това ще помогне на неговите студенти, но в крайна сметка и на цялото човечество. Има и други технологични постижения, които и двамата възприемахме за изключително значими, например азбуката. Татко вярваше, че уменията за четене и писане са много важни и затова се трудеше над методи, които да улеснят хората чрез азбуки и езици. Очевидно е, че много от другите му проекти помогнаха на нашия свят да стане по-добро място за живот. Ще бъда много удовлетворен, ако историята утвърди неговите приноси и ако светът запомни името му. Баща ми беше извънредно скромен и макар да си даваше сметка, че той и семейството са изгубили суми от авторски права на стойност стотици милиони долари, не беше много обезпокоен от този факт. Много повече го безпокоеше нещо друго, че е имал приятел Джон Мокли, на когото не е можел да разчита. Приятелят, който използва негови идеи за построяването на конкурентно устройство, машината ENIAC. Татко винаги изтъкваше, че е използвал методите на други изследователи. Често казваше, че Джон Винсент Атанасов се е изправил на раменете на много други хора, за да се превърне във важна брънка от веригата, която отвежда до разработването на цифровия електронен компютър. Според мене, българските деца биха имали голяма полза от идол като баща ми. Аз съм убеден, че качествата му да работи много упорито над мисловния си апарат и да използва най-рационално техническите си умения, могат да станат важен фактор в развитието на всеки индивид. Той работеше много усърдно да се образова и четеше всичко, за да бъде максимално информиран. На трето място, той се трудеше сериозно, за да развива своите умения и вярваше, че трябва да разчита не толкова на блестящия си интелект, колкото на упорит труд. Баща ми беше по-усърден и целеустремен от много други хора. Беше образец и в друго отношение. Поставяше си определени цели и въпреки, че работеше едновременно по различни важни и по-малко важни проекти, той винаги изпълняваше набелязаните цели. Затова мисля, че ако българските млади хора вземат предвид тези 4 или 5 качества, тяхното професионално развитие само може да спечели от това. От комп'ютери, така както моя баща envisioned it. Я видял. And then the acceptance and the development since that time. След това за признанието и... Атанасов Плодив удостояват посмъртно с почетен медал професор Джон Винсент Атанасов за изключителния му принос в областта на науката и техниката и като първооткривател на компютъра за прослава на България. Историческите места, които родствениците на Джон Атанасов посетиха, предизвикаха от тях изключителен интерес и вероятно национална гордост. Нали и те носят българска кръв в жилите си? Father was an extremely
complex man. Спомените ми, баща ми е един много сложен човек. Ние бяхме привързани към него по нетипичен, недетински начин. Може би не ни беше много весело заедно, но той ни даде страшно много с възпитанието си, като ни учеше и обичаше, като изискваше от нас успехи в учението и във всичко, което правихме. Спомням си, че докато родителите на другите деца им четяха смешни истории, той ни учеше на математика и ни даваше да решаваме задачи. Баща ни много държеше да завършим образованието си и да извлечем максимума от него. Спомням си, когато родителите ни се разведоха. Аз бях доста добра по математика и естествени науки, но когато дойде разводът, реших, че ще се откажа от баща ми, както той от нас, и му казах, ще ставам художничка. Мислех си, че така много ще го огорча. Но той каза, добре, щом точно това искаш да правиш, нямам нищо против. Беше страхотно от негова страна да не се опитва да ни тласка желаната от него посока. Така моят баща ми даде свобода. Спомням си също какво направи, когато се омъжих. Беше отдавна, в началото на 50-те години. Тогава по принцип бракът означаваше край на образованието на момичетата. Аз все още бях студентка и имах връзка с мъжа ми от 7 години, който беше четвърта година студент. Отидох при баща ми и му казах, искам да завърша образованието си, но искам и да се омъжа, защото сега е моментът, пък и връзката ни продължи много дълго. Тогава татко ми помогна да продължа образованието си, за разлика от много други родители. Справи се блестящо и с тази ситуация. Много съм му благодарна за това. Много. Моят дядо, Джон Атанасов старши, е роден в село Боеджик, България. Идва в Съединените американски щати на 13 години, първо в Нью-Йорк, после във Флорида, където семейството му нараства с 8 деца. Баща ми е вторият му син, а първият е, разбира се, Джон Атанасов, изобретателят на компютъра. Моят чичо, Джон Винсент Атанасов, имаше една любима история, която разказваше на всички семейни сбирки. Всъщност, разказваше я на всеки, готов да слуша. Когато бил на 14 години, наближил моментът да се роди баща ми и неговата задача била да се качи на коня и да повика лекаря, за да може баща ми да дойде благополучно на този свят. Ето как започва влиянието му върху моя живот. Когато бях около 8 годишна, Джон и баща ми Тиадър имаха общ бизнес в Мериленд, Съединените американски щати. Тогава станахме много близки и винаги се събирахме по семейни поводи и в събота и в неделя. Работехме заедно в градината, имахме големи градини. Плевяхме и ги поддържахме непрекъснато. И вместо да се впечатля от факта, че моят чичо е изобретил компютъра, аз бях много впечатлена, че той е построил трактор, с който да орем градината. И още по-впечатлена, че е направил специален инструмент, за да не обработваме на ръка соевите насаждения. Отличителна черта на моето семейство е изобретателността. Баща ми имаше няколко изобретения. Изобщо стремежът да се разрешават проблеми е семейна черта. Не построяването на компютъра беше амбицията на Джон. Той е търсил способ за решаване на трудни уравнения. И си мисля, че тези качества проистичат от българския корен, защото ги открих у баща си, у неговите братя, в себе си и моите деца. Затова мисля, че тези качества са свързани с българския ни происход. Те включват творчески заложби. В нашето семейство имаме и художници. Изобщо сме изобретателни. Такава е нашата наследственост и тя се предава. Гостите проявиха голям интерес към една от водещите компютърни фирми в България – Мост Компютър.
На срещата с ръководителите на фирмата Христофор Аспарухов, Михаил Михайлов, Емил Кирилов, Михаил Драганов и други специалисти, родствениците на Джон Атанасов се информираха как се е развивала фирмата, каква е перспективата й и какво най-вече интересува българинът при масовото приложение на компютъра. Гостуването на родствениците на Джон Атанасов в България през 2001 година съвпадна с честването на 2 юни, деня на загиналите за свободата на България. Вълнението издаде чувствата им. В този миг те бяха част от българския народ. Кулминацията на вълнението беше срещата на гостите с хората от град Ямбол и близкото село Бояджик, родното място на техния прадядо Иван Атанасов. Пред многото хора, изпълнили до краен предел салона в Дома на науката и техниката Джон Атанасов, гостите изказаха възторга си от посещението си в България. Джон Атанасов син подари на дома картина, първия компютър и портрет на баща си. Добре дошли! Село Бояджик. Както се казва, мало и голямо беше излязло да посрещне гостите с нескривана радост. Може би нямаше човек в селото, който да не се чувства съпричастен към събитието. Не само преките родственици на Иван Атанасов, но и всеки жител на това красиво ямболско село носеше и усещането за близост с далечните Атанасови. Далечни, но само по географско разстояние. Близки до сърцата.
There are nine of the Atanasov family here today. So you can... Донесъл съм като подарък за вас фотокопие на възпроизведен оригиналният компютър на Джон Атанасов. Портрет на моя баща на 95 годишна възраст. Turn your economy around and develop it, even though you are a relatively small nation. So I am very optimistic. Искам да кажа, че бъдещето на Бояджик е в вашите ръце. Искам да кажа, че с упорито си, с усилие, Бояджик може да стане един хубав град. Той употреби думата град. Таун, Лотбург. Синът на Джон Атанасов дари на училището в село Бояджик сумата от 3000 долара с пожелание младите българи с воля, упоритост и труд да докажат безспорните си умения. Неговият дядо, роден в това село, и баща му са пример, който е достатъчно красноречив.